Сега ще се помолим, като използвам за тази молитва модела на скинията. Така поне възнамерявам, нали, модела на скинията ще използваме за влизане в присъствието на Бога. Знаете, че скинията се състояла от три части, да го кажем така. Двор, светилище и Светая Светих. Двора е външен, светилището и Светая Светих представлява една палатка, разделена на две части. Тя е разделена от завесата. Така че нека да започнем подред. Значи, виждате, че отвън трябва да влезеш в двора, после трябва да влезеш в светилището и после трябва да влезеш в Светая Светих. Така. Влизането отвън в двора става през портата. Има една порта. Портата, имаме три места, през които влизаме. Едното е портата, другото е вратата и третото е завесата. Порта, врата и завеса. Сега, вратата също е завеса, обаче се води врата. Порта, врата и завеса. Исус Христос казва, трябва само да имаме в предвид, че евреите наричат портата пътя, вратата я наричат истината, а пък завесата живота. Исус казва, аз съм пътят, истината и живота. То е трите входа, така да кажем, или трите врати, които водят към присъствието на Бога. Не знам защо прекъсвам. Ими, тук ли си? Да. Виж, ако някъде нещо ползваме, интернет евентуално, да няма проблем с звука нещо. Смисъл, разбираш за какво става. Да. Ние може би трябваше да изключим телефона. Не, дай да го изключваш телефона. Да. Добре. Все едно, не дей. Продължаваме нататък. Може и да не е от нас проблема. Добре, казахме, че Исус е пътят, истината и живота. Портата, вратата и завесата. И сега ние започваме да влизаме. Значи пътят кой е? Исус. Пътят, през който да влезем в двора, е Исус. Влизането в самия двор става чрез пътя, който Исус. Тоест, няма друг път. Аз съм пътят единствения. И никой не идва при Отца, освен чрез мене. Следователно, Отче, ние в името на Твоя Син Исус Христос, който е единствения път, идваме пред Теб сега. Искаме да влезнем. Искаме да влезнем в двора, в светилището, в Светая Светих. Моля те да ни водиш в Твоето свято присъствие сега. В името на Твоя Син Исус, който е пътят. Единственият път към Твоето присъствие. Исус Христос, Сина на Всемогъщия Бог, Господ, човешкия Син, пострадали Агнец, идващия Цар, Исус Христос е пътят. Така че, Отче, ние идваме при Тебе в Твоето присъствие чрез Сина Ти, Исус. Благодарим Ти за Него. Благодарим Ти, че Той е пътят към Теб. В името на Исус. И след като влезнем в двора, ние влизаме и отпред има един меден олтар. Значи трябва да имате в предвид, че в двора всичко е медно, а в светилището и Светая Светих всичко е златно. Медта е образ на страдание, златото е образ на славата. Тоест в двора няма още слава, има още страдание. Там се разпъва плътта. Значи първо се отива до медния олтар, който говори за кръстната смърт на Исуса Христа. Ние отиваме сега кръстната смърт на Исуса Христа.
Христос умря за нас. Тая кръстна смърт на Исус Христос. Вие знаете, виждате, до сега минахме през портата, къде, която е Исус. Нали? Обаче не само през портата. Сега трябва да минем през кръвта му, през ултара. Нали, виждате? Значи трябва да минем през ултара, през кръвта му. Не само през Исус. Някои идват само през Исус, обаче не минават през кръвта. А кръвта говори първо за неговата смърт и после за нашата смърт. Защото Той умря за нашите грехове и ние умираме чрез Него. За плата. Нали? Плата ни умира. Така че, Отче, в името на Исуса ти благодаря за този меден олтар на страдание, където Христос пострада за нашите грехове, понесе нашата смърт. Благодаря ти за този меден олтар, където Той понесе нашите грехове. Благодаря ти за този кръст, дървен кръст, на който Той понесе нашите грехове. Благодаря ти, Господи, аз те моля, нека плътта ми, Господи, да бъде растната за този свят. Плътта ми да бъде растната за греха. Плътта ми да бъде растната за себето. За да може Христос да живее в мен и чрез мен. Благодаря ти за кръста, на който бяха понесени греховете ми. Кръста, чрез който съм изкупен от смъртта и от дявола. Смъртта беше понесена, проклятието беше понесено, болестите бяха понесени, робството беше понесено. В мощното име на Исус Христос ти благодаря за дървения кръст. Аз вече започвам да чувствам присъствието на Бога да идва. Виждате, започваме да навлизаме по-навътре и по-навътре към Негото, в Неговото присъствие. Благодаря ти, Господи. Първо минаваме през личността на Христос, Исус. И след това минаваме през кръвта, минаваме през олтара. Олтара е място, където трябва да... Римляните, нека тук да го запиша това нещо, ще е много хубаво. Римляните 12, 1 и 2 се казва, ние да представим телата си жертва жива, угодна на Бога. Значи, олтара е място, където не само Той представи себе си, но и ние трябва да представим своите си тела в жертва жива, угодна на Бога. И сега, Господи, предавам своето тяло. Предавам себе си, дух, душа и тяло. Се предавам на Твоето олтар. Предавам се на кръста. В името на Исус. Предавам се и Ти благодаря за всичко, което кръвта на Исус направи, прави и ще направи за мен. За моя дом. За хората, в името на Исус. Благодаря ти. Халелуя. След като минаваме през кръвта, стигаме до медния умивалник, който е вече, виждате, медния умивалник, който е образ, разбира се, на Божието Слово. Значи умивалник е направен от счупени огледала. Нали? Така че свещеника, като отиде, а ние знаете, че сме царско свещенство, като преди да влезе в скинията, трябва да мине през всичко това и да се измие, да се очисти, за да може чисти свят да влезне вътре. Значи, понеже умивалник е направен от счупени огледала, той може да види, ако има някакъв дефект по него и да се измие. Тоест, това е образ на Божието Слово, което е нашето огледало според Яков, първата глава. Нали? Даже тук трябва да го напишем това нещо, Джеймс Уан. Така. Огледалото, the mirror. Така. Огледалото е Божието Слово, което ни показва какви са дефектите по нашето лице, нали, външния вид, и ние се измиваме. Измиваш си ръцете, лицето, измиваш си нозете, измиваш ходенето си, измиваш делата си чрез Божието Слово, както, между другото, ето сега и друг стих ми идва, благодаря ти, Исусе, който е в Йоан 15-та глава, мисля, че 3-я стих, където се казва, вие сте чисти чрез учението, или на английски казва, чрез Словото, което ви говорих. Тоест Словото
ни умива. Словото ни умива, така че минаваме през Божието Слово. Затова е толкова необходимо в молитва да имаш отворено Божието Слово пред тебе, защото Господ ти говори чрез Словото и те измива. Той ти показва какви са ти дефектите и те мие. Боже, моля те, благодаря ти аз, Господи, ти благодаря. Първо ти благодаря за Исус, който е портата. После ти благодаря за медния олтар, който е кръста. И след това ти благодаря, Господи, за медният умивалник, който е Словото. Виждате, трябва да минаме през Исус. Боже, моля те, през Исус, през кръста и Неговата кръв и през Твоето Слово. Ако искаме да влезем в Божието присъствие, трябва да минаме през личността на Исуса. Той е входът към присъствието на Бога. Личност, person. Така. След това през кръста трябва да се мине. Без кръста, без кръстна влизане в присъствието няма. През кръста, през кръвта да бъдем измити, очистени, за да можем да влезем в присъствието ти, Господи. И след това да минем през медния умивалник, който е Божието Слово, да бъдем изчистени чрез Словото, за да можем да бъдем годни за влизане в святото Божие присъствие или в светилището. Благодаря ти, Господи, че ти ни умиваш и ни очистваш и ни подготвяш да влизаме в Твоето свято присъствие. Благодаря ти. Аз ти благодаря за портата Исус. За портата, която е Исус, личността на Исус, като Божий Син, като Господ, като Спасител, който пострада за греховете ни, като идващия цар. Благодаря ти. В името на Исус Христос ти благодаря. И сега тази първа част, която наричаме външния двор, значи двора, е мястото на плътта, на тялото. Това е мястото на плътта, на тялото. И това е мястото, както казва Исус, искайте, търсете, хлопайте. Това е мястото на искане. Тук ние искаме от Бога. Повечето хора са в тази част на молитвата, искат за нужди. Това е най-плитката част от молитвата, защото в тази молитва ние изповядваме Исуса Христа, ние отиваме до олтара или до кръста, изповядваме греховете си, тук е confession, изповед. Изповядваме греховете си, след това отиваш до умивалника, Божието Слово го взимаш там, за да те изчисти, да те умие и ти се подготвяш за влизане в присъствието. Но в цялото това време ти се занимаваш с първо изповядване на Исус, после изповядване на грехове и след това изповядване на Словото, или даже ако щеш обещанията на Бога изповядваш. Но тук си още в областта на искането и ние започваме да искаме сега, Господи, ние сме в тази област и искаме от Тебе нашите нужди. Ето, например, тази нужда за предстоящото посещение в България. Аз те моля, Боже, ти да подредиш всичко по свръхестествен начин. Моля те ти да снабдиш голямо множество от ангели на богослуженията. Да има ангели, които да слугуват, както е писано, не чрез войска, нито чрез мощно, чрез духът ми, казва Господ, на воинствата. Аз те моля, Твоите воинства. Не човешки воинства, а Твоята войска, ангелската войска да действа. И чрез духа като началник на тая войска. Аз те моля, Господи, за тази войска, ангелска войска. После
Другото, което те моля, е ти да дадеш слово, което да нахрани хората, наистина ги направи мощни, силни, да освобождаваш вързаните, да изцеляваш болните, да правиш чудеса и знамения и да подготвиш хората да ходят в духа, в името на Исуса Христа от Назарет. Аз ти благодаря в името на Исус. Отдаваме ти слава и хвала и тук можем да се молим за нуждите си. Ето, нужда от организация. Искам, Господи, да ни дадеш. Аз искам да ми дадеш тази дарба на управление. Да ми дадеш мъдрост, като онази, която Соломон е имал. Онази божествена мъдрост. Организация, управление, ред. Божествен ред, божествена организация, божествено управление в мощното име на Исус Христос. Организация, ред и управление на самия себе си, на семейството, на служението, на бизнес, на всичко, да ми дадеш добра организация, ред и управление в мощното име на Исус Христос от Назарет. Ти си казал, на който му липсва мъдрост, нека да иска от Бога, който дава щедро без да укорява. Така че това е моята молба към Тебе, да ми даваш, Господи, в името на Исус. И ето, чрез портата Исус, Исус пътят, Исус пътят към Отца. Влизаме в двора. Благодаря Ти, минаваме през кръста. Е, сега тук е място за изповед на грехове. Какво сме съгрешили? Тук е мястото да намираме чрез Словото какво не е наред в нас, да се покайваме и да се умиваме с Божието Слово и да бъдем достойни да влеземе в светилището. Както казахме, светилището, първата част на скинията, когато се влиза, се минава през вратата, която се нарича от евреите, се нарича пътят, се нарича истината. Значи портата, която води към двора, се нарича пътят, а вратата, която води към скинията или към светилището, се нарича истината. Така че ние сега искаме да влезнем не само чрез пътят Исус, искаме да познаем Господи Исуса. Искаме да познаем Исуса не само като пътят, не само като единственият път. Моля те, дай ни да познаваме Синът Исус не само като единственият път. Дай ни да познаваме Синът Исус и като единствената истина. Тоест да бъдем и истинни. Не само път за спасение, но истината, само истината и цялата истина. Да ни дадеш да познаваме Исус, Божията истина. Дай ни да познаваме Исус, Божията истина. Така че влизаме при Тебе в мощното име на Исус Христос в светилището, на мястото, което е мястото на търсене на Бога. В двора ние искаме от Тебе, Господи. Ние искаме. Дай, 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 дай. Ние искаме от Тебе, дай. Но когато дойдем в светилището, ние започваме да Те търсиме. Да търсим лицето Ти. Търсете Господа и Неговата сила. Търсете лицето Му винаги. Така че във едини, Господи, да минем отвъд искането и да влеземе в областта на търсенето на Тебе. Търсенето на Твоето лице. Търсенето на Твоята сила, защото навън сила няма. В дворовете сила няма. Там християнина не е силен. Там християнина се покайва постоянно. Изповядва постоянно греховете си, съжалява постоянно. Иска постоянно, но няма тази сила. Искаме да влезем все по-навътре там, където е Твоята сила и Твоето истинско присъствие, защото на двора не е Твоето присъствие, Твоето присъствие е по-навътре. Така че те моля, Господи, да влезем чрез Исус истината в това търсещо, в тази търсеща област. И аз те моля в името на Исус да ни въведеш
в светилището, онова тихо място, в което са влизали свещениците, за да служат. Един път умити, очистени, пожертвали, влизат вътре. И аз те моля и ние да влизаме като свято свещенство, да ти служим в твоето присъствие. Там, където е златният светилник, златният светилник, вече е злато. Това е слава. Благодаря ти, Господи, искаме твоята слава да започнем да преживяваме в живота си, да преживяваме твоята слава в семействата си. Аз ти благодаря за чудесата, които почваш да вършиш. Благодаря ти за чудесата в семейството. Благодаря ти, Господи, за този златен светилник с 7, колко 5? 5 светилника. 5 или 7? 5. Аз те моля, Господи, златния светилник. Аз те моля за твоята светлина в тъмно място. Твоята светлина на откровение. Твоят светилник да свети в мен. Твоята светлина да свети в мен и да ме направиш светлина на света. Ти си казал, вие сте светлината на света. Направи това тяло да свети. Направи ме да бъда човек, който да свети. Молете се и за себе си така. Направи семейството ми да бъде светилник в този свят. Нека семейството ми да бъде църква. Двама или трима събрани в Твое име. Ти си обещал да бъдеш сред тях. Така че аз те моля за това твоята светлина на святост, чистота, на свръхестествено откровение да бъде в сърцето ми. Не просто словото, не просто словото, но откровението върху словото, те моля. Защото преминавайки през вратата Исус истината, Исус истината, вратата Исус истината е словото. Умивалника е словото, обаче златният светилник вече е откровението върху словото. Така че аз те моля за това откровение в сърцето ми, което идва от твоето слово. Когато влезем в светилището, започваме да получаваме откровение върху твоето слово. Словото престава да бъде вече буква, словото престава да бъде закон, словото става живо слово. То става слово откровение. В светилището твоето слово е златен светилник, то е откровение. То е светлина. Словото става светлина на пътеката ми. И аз ти благодаря в името на Исуса Христа. И след това следващото място, следващото второто нещо, което е в светилището, това е масата с присъствените хлябове. Масата с присъствените хлябове, отново това е Божието Слово. Обаче Божието Слово, което вече е хляб, което е храна. Тоест онова Слово, което ме храни, е онова Божие Слово, което аз получавам в светилището. Когато съм вън на двора, слушам Словото, то влиза в ума ми, но влиза повече като информация, като очистване, като информация, но когато вляза в светилището и стигна до масата с присъствените хлябове, там Словото започва да храни духът ми и да ме прави силен. Както казваше Боян Радев, раната прави борбата, така раната, Божието Слово, което е там, тези присъствени хлябове, те храни и те прави силен да се бориш и да побеждаваш. Сила за победа. И аз те моля, Господи, Твоето Слово наистина да бъде хляб за мен. Хляб на откровение, както е писано, не само с хляб ще живее човек, но с всяко Слово, което излиза от Божието уста. Това вече е живо Слово.
Аз ти благодаря за храната на Божието Слово. Освен това, този хляб е бил горчив, с едни горчиви треви, което иска да покаже, идва да покаже, че ходенето с Бога е свързано и с горчиви моменти на гонение и изпитание. И аз те моля ти да ни даваш силата, ти да ни даваш увереността, да можем да побеждаваме всичките изпитания и гонения, с които придружават християнски ни живот, в мощното име на Исуса Христа. Така че в светилището, аз ти благодаря, че влизаме чрез Исус, който е истината. Светилището се влиза чрез истина, не чрез заблуда. Който е в заблуда, не може да влезе на това място. Който е в заблуда, не може да влезе. Но аз те моля ти да ни откриваш истината. И златния светилник е Божието Слово на откровение. Слово на откровение. Присъствените хлябове, това е Божието Слово, което е вече храна. Тоест откровението става храна. Благодаря ти, че откровението върху Твоето Слово става храна за духът ми. В името на Исус. И след това стигаме до олтара. Как се казваше това, Мими? Олтара Финсенс. Влизаме до олтара. Халелуя. Капара форба бара шимбе кепала пала пала форба бара тефирибека. Нека да го видим как се казваше. Арбаши калаба тефирибека пара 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 пара. Дай ми, Господи, думите, правилните думи. Правилните думи. Шепе капарата. Олтара за кадене. А? Кадилник. Олтара за кадене. Халелуя. Това е олтара за кадене. Аз ти благодаря, Господи. Нали знаете, с ароматите, благодаря ти, Господи. И този олтар е образ на молитва и на поклонение. Защото се казва в Божието Слово, за тъмяна се говори, нали, тъмяна като молитвите на светиите. Това е място на молитва. Виждате ли, Божието Слово, когато получиш откровение върху Божието Слово, когато Божието Слово стане хляб за тебе, то те води, Словото те води в молитва. В духът, като влезнеш, Словото те води в молитва и молитвата в Словото. Господи, нека Твоето Слово да ме води в молитва и молитвата да ме води в Словото ти. Моля се в името на Твоя Син, Словото ти да ме води в молитва и молитвата ти да ме води в Словото. И това, тази молитва в духа вече, тази молитва на поклонение, тази молитва на търсене на Твоето присъствие, молитва на търсене на Твоето присъствие, е която ни въвежда вече в Светая Светих. Чрез молитва и поклонение в духа, ние влизаме в Светая Светих. Аз те моля да ни въведеш в Светая Светих. В Светая Светих да минем чрез поклонение и молитва през завесата. Завесата, която отново е Исус, но този път Исус животът. Защото Той казва, аз съм пътят, истината и живота. Исус, ти си портата, вратата и завесата. Ти си портата, пътя. Ти си вратата, истината. Ти си завесата, живота. За влизане в присъствието на Отца. Никой не отива при Отца, освен чрез мен. Така че за влизане в Светая Светих можем да влезем чрез Исус, животът. Той е завесата. И знаете, че завесата се раздра и пътят за присъствието на Бога се отвори, преди само Просвещеникът е влизал вътре. Просвещеникът е Исус, нашия велик Просвещеник. Но чрез Него ние можем да влезем в Светая Светих.
в самото присъствие на Всемогъщия Бог. Благодаря ти, Господи, че чрез Неговото тяло, че чрез тялото на Твоят Син, ние, тялото, което беше предадено за нас, ние имаме право да влезнем в Светая Светих. Благодаря ти, Господи, за Исус Христос, който е нашия път, истина и живот към Твоето свято присъствие. Да влеземе вече в тази област на хлопане. Един път стигнали до присъствието Ти, ние започваме да хлопаме. Първо искаме, после търсиме и като намериме, започваме да хлопаме. Благодаря Ти, Господи, въведи ни в тази област на хлопането в Твоето присъствие. И да влезнем вътре, там където е ковчега на завета, който е образ на самото Ти присъствие, който се състои от омилостивлинището и двата херовима на славата. Омилостивилището, двата херовима на славата. А вътре в самия ковчег е златният пот с манната, или там гърне с манната. Ароновия жезъл, който е цъфнал, и освен това плочите на завета вътре, което означава вътре истинската манна, истинската ангелска небесна храна вътре в Твоето присъствие. Ангелска небесна храна. Ароновия жезъл, който цъфна, жезълът, образ на власт. Благодаря Ти, Господи, за тая власт и сила. Виждате ли, в присъствието на Бога има невероятна власт и сила. Благодаря Ти, Господи. Дай ни да ядем от тази манна. Дай ни, Господи, тази власт и плочите на завета, които са изобразени на нашите сърца. Така че, влизайки вътре, тези заповеди стават част от нас. Не само част на думи, но те стават част и на дело. Нека Твоите заповеди да бъдат в мен и аз в заповедите, да ходя и да изпълнявам Твоите заповеди през всичките дни на живота си. И там на това омилостивилище беше пролята кръвта на Божието Агне Исус Христос. Това е мястото, където ние получаваме Твоята милост и благодат. Чрез Неговата кръв приехме милост и благодат и с дързост имаме право да влизаме в Твоето свято присъствие. Благодаря Ти за Твоите херовими на славата там. Тези двата златни херовима на славата. Славата Ти е там. Там е Твоята слава. Благодаря Ти, Господи. Дай ни да влезем в Твоята слава и Твоята слава да влезне в нас. Дай ми да ходя в Твоята слава, да ходя в Твоята Светая Светих, в името на Исуса. Арба Башем Бекапарате. Евреите, 8 глава, 5 стих. Арба Барашем Бекапарате. Благодаря Ти, скъпи Исус. Благодаря Ти, толкова е прекрасно всичко това. Нека да отворя аз малко на евреите и да прочетеме някои неща относно това. Карба Барашем Бекапарате. Форма Марате. Раба капала форма барате, веди ви караба шика да пала форма марате. Благодаря Ти. Евреи 8 глава, 5 стих. Които слушат на онова, което е само образ и сянка на небесните неща, както бе заповядано на Моисей, когато щеше да направи скинията, защото внимавай, му каза Бог, да направи всичко по образеца, който ти беше показан на планината. Така че всичко това с тази земна скиния е образ на небесната скиния.
Ние, Господи, не искаме просто в земна скиня да влезем. Ние искаме да влезем в небесната скиня. Не тази, която е сянка и образ. Но искаме да влезем в тая скиня, която е истинската. Небесна скиня. Не в модела, в реалността искаме да влезем. И имаме основание заради кръвта на Христа, Господи, заради Неговото тяло, което се разпъна, заради Неговото свято име, заради Неговия дървен кръст в името на Исус. И Евреите 9 глава 11 стих казва така: но понеже Христос дойде като първосвещеник, благодаря ти за първосвещеник. Един вечен първосвещеник. Няма да има друг повече. Един първосвещеник, благодаря ти. Като първосвещеник на бъдещите добрини. Добрини. Първосвещеник на бъдещите добрини, благодаря ти за тези добрини, Господи. Той влезе през по-голямата и по-съвършена скиния. Естествено, небето е толкова огромно в сравнение с земната скиния. Той влезе през по-голямата и по-съвършена скиния, не с ръка направена, т.е. не от настоящето творение и не с кръвта на кози и тълци, но със собствената си кръв влезе веднъж завинаги в светилището, има предвид тук Светая Светих вече, и придоби за нас вечно изкупление. Вечно. Благодаря ти за вечно изкупление, Господи. Купени сме от властта на Сатана с вечно изкупление. И както е писано в Колосяни 1:13-14, Той ни избави от властта на тъмнината. Бог ни избави от властта на тъмнината и ни пресели в царството на Своя възлюбен Син, в когото имаме изкуплението си чрез кръвта Му. Благодаря ти, Исусе. Благодаря ти, Исусе, защото ако кръвта от козли и от телци и пепелта от телица, с които се поръсваха осквернените, освещава за очистване на тялото, то колко повече кръвта на Христа, който чрез вечния дух принесе себе си без недостатък на Бога, ще очисти съвестта ви от мъртви дела, за да служите на живия Бог. И затова Той е посредник, ходатай, адвокат, посредник на нов завет, така че чрез смъртта за изкупване от престъпленията, извършени при първия завет, призваните да получат обещаното вечно наследство. Нека това да стане реално за нас, Господи. Невероятно. Защото където има завещание, необходимо е да се докаже смъртта на завещателя. Да, завещателя умря. Кръвта му се проля. Защото завещанието влиза в сила само след смърт. То никога няма сила, докато е жив завещателя. Но той умря преди 2000 години. Доказателството е кръвта му. Завещанието е влязло и ние ти благодариме, Господи, за завещанието, завета, завещанието. Защото и първият завет не бе утвърден без кръв, защото след като Моисей изговори всяка заповед от закона пред целия народ, взе кръвта на телци и козли с вода и червена вълна и исоп, да поръси самата книга и целия народ, казвайки: това е кръвта на завета, който ви заповяда Бог. Това е кръвта на завета, който ви заповяда Бог. Благодаря ти за тази кръв. При това той по същия начин поръси кръвта с кръвта и скинията и всички богослужебни съдове. Виждате ли, в скинията ние сме съдовете.
всеки съд, всеки инструмент, който Бог използва, е поръсен с кръвта на Агнето. Моля те, отново ни поръси с тази кръв. Отново ни очисти, освети с тази кръв. Благодаря ти за кръвта на Агнето. А според закона почти всичко с кръв се очиства. И без проливането на кръв няма опрощение. Значи простени сме заради кръвта. Благодаря ти. Всичко ми е простено заради кръвта. Всичко ми е простено заради кръвта. Няма друга религия такава. Няма такава религия пълна с любов и милост и благодат. Няма такава религия пълна с прощение. Благодаря ти, Господи. И тъй необходимо беше образите на небесните неща да се очистват с тези жертви, а самите небесни неща са жертви по-добри от тези. Защото Христос влезе не в ръкотворно светилище, образ на истинското. Значи тази скиния, този храм са само образ на нещата в небето. Затова Господ искаше толкова точно всичко да се направи, за да може да имаме духовна представа за това, което е на небето. Христос влезе не в ръкотворно светилище, образ на истинското, а в самите небеса, ето го истинското светилище, за да се яви сега пред Божието лице за нас. И не да принася себе си много пъти, както първосвещеника влиза в светилището всяка година с чужда кръв. Иначе той трябваше да е пострадал много пъти от създанието на света. А сега в края на вековете се яви веднъж завинаги. Яви се е веднъж завинаги, както казва 1 Йоан 3:8. За това се яви Божият син да съсипе делата на дявола. Яви се веднъж завинаги, за да премахне греха. За да премахне греха чрез пожертването на себе си. Яви се, за да премахне грехът. И аз ти благодаря, че ти си премахнал грехът от мен. Ти си премахнал грехът от моя дом. Ти си премахнал грехът от служението, от всичко. Благодаря ти. И както е определено на човеците, веднъж до умрата, след това настава съд. Така и Христос, като беше принесен веднъж, за да понесе греховете на мнозина, ще се яви втори път, без да има работа с грях. За спасението на онези, които го очакват. Благодаря ти. В името на Исус ти благодаря. Отдаваме ти почи, чест и слава, издигаме ръце към те, обичаме те, Татко наш, отдаваме ти почи, чест и слава, издигаме ръце към теб, обичаме те, Татко наш. Слава на тебе, Господи. Сега аз искам да ти благодаря още един път за Исус, който е нашата порта, пътят към твоето присъствие, за да влезем във външния двор, където е медния олтар, кръста, умивалника, който е Словото. Благодаря ти за Исус, който е вратата, истината, през когото като минаваме, минаваме през златния светилник, Словото на откровение и истина.
масата с присъствените хлябове, Твоето Слово, което става храна за нас. Олтара на с тъмян. Благодаря ти, който е образ на молитвата и на поклонението пред Тебе. За да влезнем в Светая Светих, чрез Исус, който е живота, завесата, да влезнем не само да намерим Исус като пътя, не само да намерим Исус като истината, но да намерим Исус като живота и чрез Него да влезнем в самата Светая Светих, присъствието на Господ, където е ковчега на завета, умилостивилището, където кръвта на Исуса беше пролята за нас и чрез която кръв ние придобихме вечно изкупление и вход в Твоето присъствие. Двата херовима на славата, Божията слава е там. Благодаря Ти, Господи, за Твоето свято присъствие. Научи ни наистина как да влизаме в Твоето присъствие. Научи ни как да стоим в Твоето присъствие. Как да ходим и как да не излизаме от Твоето присъствие, аз се моля. В името на Твоя Син Исус Христос. Имам нужда от присъствието Ти, Господи. Имам нужда да ходя с Тебе. Ето днес ние сме се събрали да се молим. Събрали сме се да търсим Твоето лице. Научи ме да ходя с Тебе, както е ходил брат Лауренс. Научи ме да се моля, Господи, с оная молитва, за която говори мадам Гуйо. Научи ме, Господи, да имам Това общение със Святия Дух, което е имала и има Кетрин Кулман. Научи ме да ходя с Тебе, Господи, както Енох е ходил с Тебе, както Елисей е ходил с Тебе и както Твоят Син Исус е ходил с Тебе, когато е бил по тази земя. Помажи ме, Господи, с прясно миро. Измий ме, прости ми. Моля Те, извърши революция в дома ми, в служението. Извърши революция в мен самия, във всичко, що правя. Искам все по-малко и по-малко от мен и все повече и повече от Теб. Повече и повече от Теб, по-малко и по-малко от мен. Както е писано в Римляните 12 глава, да мога да го изпълня това слово, Господи. Римляните 12 глава, тя е за нас. И както е писано в Галатяните 2 глава, Павел казва: сега вече не аз живея, а Христос живее в мен. И живота, който живея, го живея с вярата в Божия Син, който ме обикне и даде себе си за мен. И Римляните 12 глава: да представя тялото си. Помогни ми да представя тялото си на олтара. Тялото си да го представя в жертва. Жива, свята, благоугодна на Бога. И това е моето духовно служение. Нека служението ми да не бъдат дела по плът, по закон. Си мисля, че върши много работа. Но моето служение да бъде да представя тялото си на Твой олтар в жертва жива, свята и благоугодна на Тебе. Като не се съобразявам със света, настоящия свят, който преминава, но да се преобразявам чрез обновяването на моя ум чрез Твоето Слово. Нека Твоето Слово изобилно да обновява умът ми
и живота ми да се преобразява чрез Твоето Слово и да не се съобразявам с настоящия свят, който преминава. За да мога да позная от опит, дай ми да познавам от опит Твоята воля. Да познавам от опит Твоята воля. Онова, което е добро, онова, което е благоугодно на Теб и онова, което е съвършено. Така че не аз да живея, а Ти да живееш в мен, Ти да живееш чрез мен и аз да живея за Теб. В мощното име на Твоя Син Исус Христос. И молитвата е толкова приятна за Тебе, Господи. Толкова е приятно да стоим в молитва пред Теб. Да. Каня Те, Господи, да завладееш моето тяло, Исусе. Каня Те да използваш моето тяло. Каня Те да ме научиш да ходя. И ето сега това слово